Живко, честито за наградата. Благодаря на МТЛ и на журито. Директно започваме с въпросите. Колко мобилни устройства имаш? 3 телефона, 1 таблет, 2 лаптопа и ако броим персоналния компютър на работа, колко стават? Това означава ли, че правиш нещо друго, освен да се занимаваш с тях през деня? Основната работа на журналиста е компютъра. Знаеш, без компютър няма как да си свършиш работата, така че покрай излизането на снимки, после когато се върнеш, всичко се прави на компютър. През това време ровиш в интернет, в Facebook, в социалните мрежи. Те са също един много голям източник на информация за репортажите. Баронеса Гринфилд ни помоли да помислим какво ще правим през вторите 50 години от живота ни. Ти какво мислиш да правиш през следващите 50? Да обиколя света, първото, което предполагам, че всеки човек би си мечтал да направи. И второто е да отида до Новия ковчег в Норвегия, където е минус 18 градуса и в един огромен леден тунел се пазят тези 150 милиона семена, дори много повече, които да бъдат спасени. Разкажи ни малко повече за това. Ти спечели наградата за този репортаж. Да, в България има Национална генбанка, която аз не знаех, че изобщо съществува такова нещо в Садово. Това е генбанка, която се съхранява от примерно 18 градуса в ни бурканчета, от компот, от лютеница, от едно време. Се съхраняват различни семена, царевица, жито, вигна, ечимик и така нататък. Като идеята е, че те така по този начин се запазват 100 години. И на всеки 10 години се обновяват семената с нови. И всъщност България е петата страна в света, която е избрана да занесе свои семена, зърно, до Норвегия, където да бъдат съхранени за едните поколения. Тоест, ако се случи някаква национална катастрофа, световна катастрофа, ядрена катастрофа, да има начин да бъдат запазени всички тези неща, които биха били храна за хората. Да, това е репортаж на научна тематика. Точно, как попадна на тази тема? Съвсем случайно във Фейсбук. Във Фейсбук. Да, някой беше написал за тази новина. Разрових се, обадих се в Садово. Те много се дърпаха да се направи материал за това. Явно не искаха това да се разпространява като медии. Нова телевизия беше първата и единствена телевизия, която направи репортаж за това. Това означава, че твоят репортаж е изиграл голяма роля за популяризирането на науката в България? Не мога да кажа така. Всички медии, всички телевизии, пресата, информационните агенции правят това, но нова телевизия допринесе и за това. В тази връзка, какво мислиш, че е съотношението или взаимовръзката между наука и журналистика? И обратно, между журналистика и наука. Много малка. За съжаление, в медиите науката не е толкова разпространена. Повече се гледат социалните репортажи, разследващата журналистика, скандалните неща, политиката, отколкото научната журналистика, за съжаление. Но ето, че има телевизия, които обръщат внимание на това. Пожелавам ти до година наградата да бъде за първо място. Отново с научен репортаж. Благодаря. Ти водиш.